Ние сме толкова различни, баща ми, майка ми, съпругата ми и аз. Всеки с неговия си характер, с неговите си предизвикателства. Но въпреки това сме едно цяло. Първият, който откри простафан, беше баща ми. Помогна му да се справи с злокачествен проблем на простатата, като му даде спокойствие и надежда в труден момент. След това майка ми. Тя започна да го използва като подкрепа срещу тежък риск от Алцхаймер. И тя, и всички ние вярваме, че профилактиката е най-важна. За съпругата ми сулфорафана е ключ към здравата и красива кожа, която тя така много цени. Всъщност за всички ни е от значение, но тя просто полага повече грижа. Аз вземам го като превенция, защото минали тестове за генетични рискове показаха уязвимост към наследствено заболяване. Въпреки че пътищата ни към сулфорафана и простафан са напълно различни, всички открихме и споделяме неговите ползи. Защото имаме една обща цел – да се грижим за здравето си, своето и на хората, които обичаме.